Не, деми. Супер абонати. Странни работи. Та хора, добре дошли отново в моя канал. Аз съм Ростина и днес ще цъкаме Minecraft Skyblock, както виждате. Почвайки, че вземем първо дървото, най-важният материал винаги. И тук има някакви части, Part 1, не знам, аз преди не съм го играла с части. Винаги си ми е било, не знам, имало някакъв чест, но тук мисля, че няма чест. Поне аз не видя чест, някъде няма. Значи, просто сега трябва да взема 5 дърва. И след това ще стане част 2, не знам. Окей. И хора, взесам с английския. Craft a crafting table. Добре. Сега да си крафтим crafting table, няма проблеми. Веднага. Направо така правим. Оп, така. Тук няма ли го? Да не се мъча да го... Оп, ето. Така, добре. Имаме crafting table сега. Какво трябва да правим? Wooden axe. Това е брадва. Май, не знам. По мой спомен трябва да е брадва. What? Какво е това оръжие, бе, хора? Bro, what are you talking about, man? Маля, толкова много време не съм играл, чекаме някакви странни работи. Тук ще ми трябва още пръчки, може би ще ми трябват, май. What? Добре, anyways, продължаваме нататък. Тук пише Tools of the Trade. Sorry, ако се чува малко тихичко, ама просто да. What? Skyblock helper. Hello. Pickaxe? Какво беше това? Хора, зле съм. Аз като ви кажам, че съм зле. Зле съм. Стойте малко сега. Значи пак крафтваме такова. Сега ми трябват малко пръчки, ако може. Готово. След толкова ще стигнат. Акс беше брадва. Кирка. Това сигурно. Лопатата по-скоро. Окей, още нещо. Това са въобще. Трябват ми пръчки. Ново. Знам какво ще дълго това видео. Няма да е много. Готово. Още не. Какво трябва да направя? Его, какво е това? Не знам да какво се използва. Окей. Да видим нещо, ще трябва ли да крафтим? Май всичко е тук, хора. Не, добре. Окей, реди сме вече, I guess, надявам се. Сега какво трябва да направя? Help, guys, не за какво трябва да правя. Добре, нямам други задачи. Окей, трябва да ги съберем. Трябва да вземем още дърво. Сега искам да се подредя това. Маля, всичко съм забрала, даже не знам как се каже. Само да го вземам. Това видео ще бъде около 20 минути, което означава... Това видео няма да е много дълго, в смисъл... Искам да има и други части на това чудо. Заради това да, като цяло... няма да е особено дълго. Чакайте бе, това не беше ли за такова? Не, едно ще ти приятака, какво ще е това? Гайс? Не знам, бърках се. Тика.
Не беше ли да ще такова? Явно не. О! Би true какво? Това е Udal Spray, ама дайте на български бе хора. Не знам какво е това. Окей. Anyways. Няма след 8 сега. Може би това, което се опитам да направя, няма да стане скоро. Окей, вземем просто кирката, братата, мане, ще си запрелям бъркаса вече. Така. Това. Окей, падна дърво, браво, има надежда. Разгеле. Сега ми кажа, че трябва да чакам другото дърво да порасне. То точно и май ще стане. Май. Да, някой. Окей. В такъв случай взем дървото и го слагам тук. Добре, една минута му трябва. Доста се подпили тази игра. Или пък се разбрали, не знам. Така, anyways, какво друго може да направим? Това обаче аз нямам съмна да защо го правя. Така. И ще вземем кос и ще им даде семенца. Окей, имаме поне храна. Пак е нещо... Така, семената, слагам го така. И ето тук така. Бъдещи хора ще го направим много по-голямо и ще бъде много по-брутално. Просто чакайте. Сега ще направим нещо. Момент само. Така, окей. Порасна дърво. Окей, доста бързо. Не, деми, чивеме се бе, гайс. Мама ти. Какво стана, не знам. Окей, мисля, че вече... Окей. Вие сме готови. Аре, бе! Ура! На нерви. Окей. Така. Май, ще има падна назад. Падна. Оле, става нощ. Не знам, ще да имаме нещо да ме изяде. Стига, бе. Мале, нерва са. Абе, какво е това? Битрот, какво е битрот? Може би такова, не знам. Битрот, според мен е това... цвеклото. Или пък не знам. Не sé какво ще правя. Нищо не видя, хора, нищо не видя. Ще позна. Много нищо не видя. Ще ли поне има хубаво на... но... Хило, Спайдермен, мога ли го убия? Не мога. Окей. Аз нищо не видя. Не знам, може би на... Това ще се вижда, на видеото ще се вижда, но тук не се вижда. Те спък рекламират си инстаграмите. В Майнкрафт се рекламира инстаграм. Докъде стигна това народ? Не, страшно много се е променила тази игра. Въобще няма нищо общо с преди какво беше. За съжаление. Сега е буквално ужас. Сетих се, бе. Ще копам. Да, точно те. Ще копам. С ръка, ако не е проблем, добре не е. Окей. Но тук искам да направя още едно. Добре. Така. Тук стана така. Не знам защо. Май защото скочих. Не знам, май те беше. Ако не се чуя добре на видео, ще ме свинявате, но още нямам микрофон. И тук ще сложа едно такос. Мале. Колко добре стана. Ще да се щупи. Абе, хора, при никой не ми съобщава кога ще се щупи и кога не. Как направихте? Те яката се е променили тази игра.
Не знам, ми харесва тъй. Сега, не знам. Не като преди, гайс, не като преди. Мале, колко имам да изрежа. Ох, не. Седал съм пак. Защо? Оле, ужас да си игра на трагично, но не. Казах ми се. Мале, аз имам вече стаки отгоре. От това. Секло. Окей, но даже май падна водата. То се много гадно се получи, защото пак ще го тъпча. О, нямам нотика сега. Не мога ли с това? Окей, не мога, добре. Взимаме тази мотичка. И така. Добре. Опа! Добре, не знам долу дали ще има кабелстон междуто. Надявам се. Ох, аре, не, тази игра е отвратителна, бе, хора. По-добре да си играя в FIFA-та и те знам. Макар че и FIFA-та вече не я харесвам. В смисъл, може би спрях да играя, откакто там eSports се скараха с FIFA-та. Като цяло, да. А няма да стане вече тем, бе, ето мина страшно много време. Хора, всичко са развалили, Brawl Stars, Minecraft, буквално вече някакво се играе, бе. Като много... Load, Save и Starting, какво е това? Да сейвни света. Добре. Това ще го цензурираме. Нека да не говорим глупости в YouTube още от първия ден. Но как да говоря, гледайте какво става. Даже знам какво трябва да направя между другото. By the way. В момента много се обърках тук. Не знам каква е целта на цялото нещо, но... Anyways, слагаме тук пък вече каква е целта, не знам. Искате ли Skyblock, но лъки с лъки блокове? Че според мен ще е много по-интересно. Не съм много готино ще е. Мале, аре хора, няма ли вече... What? Каква награда, бе, човек? Какво е това? Защо ми дава награди? Мале, ужас, не се развали. Не знам какво ми даде даже. Дърво предполагам и той, може би. Не. И той може би. И дървото, да. Не знам, ще се види хубаво на видео, защото ще... Ма как може награди, бе, гайс? Защо се е прецакали тая игра? Harvest some beet for and make some beet... Супа трябва да направя, бе, хора. Вей... Ама то се чете до края. Божки. Така. Вземам си обратно това. Чекай се, как се правиш? Как се правиш супа, бе, хора? Как трябва да направя супата? Как се правиш? Някой помни ли? Аз не съм нищо не помня. Аз като ви казвам... Той ако ми забил още един път, ще си метна телефона, така и честно, хора. Аре, бе, не говоря, не знам къде трябва да стоя с телефон. Добре, ще го напишем на слово на английски, трябва да го напишем на български. Добре. Ето как се правило, бе. Тук казах ли колко трябва да се направи? 3 от 5. Бях ти казали по-рано да направя повече паничка, но вижте колко долу. И бяха 4. 3 от 5. Окей. Трябва ми още една, де факто. Не, 2, не знам, чакайте се. Опишем защо не ми заса? Странно, гайс. Може би няма материал заради това. Не бе, имам качи. Опа! Разбрах защо. Окей. Много съм проста.
Така. Пък прави там па да има. Иха, каква награда ли ще получа? Мале, колко яко. Да видим какво се получава. Тут може би го пише някъде. Не знам сега какво получих. Не знам. Не е супер. Вода. Окей, вода получих. Добре, това е полезно, Приема се, хора, приема се. Надолу дали ще има кабелстоун? Или... чакайте, сега ще проверим по един начин. То пък... Не, няма да има. Може и да има също. Не знам, хора. Какво трябва да правим? Фурнасе, какво е фурнасе? Някой помни ли? Това ли е фурнасе? Пещ? Фурнасе? Фурнасе, според мен е пещ. Как да ви крафна, като нямам такова, бе? Добре, аре ще такова, покопай малко надолу, пък. Ще ще падна, не знам. Окей, има кабелстоун. Аз мислех, че няма. Има кабелстоун. Добре, това е добре. Това е добра новина. Добре, значи ще се покопам малко. То колко ми трябва? 9 ли бяха? 9 ли? 10 ли? Не знам. Това да го щупа и да падна, представете си. Просто ще е трагично. Мисля, че 9 ми трябва. Да, 3 пъти там. 9, прем. Ще си покопам още малко да има там. Few moments later. Окей. Повече ми трябва. Добре, сега трябва да се направя печка. Печка казвате, значи печка като печка. Ето. Това ли? Да. Коблестон, какво е дженерей коблестон? Може ли някой да помогне? Добре. Добре, инструменти. Ето ще да пише. Инструменти. Коблестон. Събира по нея свършение. Оле, пак ще почна да покажа. Мале 2 стака такова имам. Между може би на 100 абонати ще има фейс ревю или пък на 10 видеа. Като кача 10 видеа ще има фейс ревю. Аре, така правим. Значи като кача 10 видеа ще има фейс ревю. Факто това е втор. Тъй че ще се почакате малко. Колко дървета имам? Добре. Едно тука. Малко въгъл не трябва да слагат дървета, но тук не е хубаво. Мога да слея няколко. Дали ще е яко? Да видим сега. Така да станат едно цяло, бе, хора, разбирате? Как са като едно цяло. Добре, мисля, че достатъчно много ги слях. Сега вземем тук малко такова. Много. И аз все пак не разбрах какво трябва да направя. То 10 такива. Ако направя сега брадва. Не дали ще ми го зачете. Правя брадва. Не трябва да се направи. Нищо де, то пак не трябва. Имам вече 23 минути, аз ще изрежа. Защо не мога говоря? Ще изрежа половината. Оле, бошки! Оле, майчице мила, гледайте, какво стана тук, гайца, клещих се среди. Оле, майко. Олеле. Добре. Съвет от мене. Абсолютно никога не сливайте няколко дървета в едно. Сега, с каменна брадва сме, всичко е под контрол. Дано да успея всичко да взема. Мале. Добре. Оле, колко лаги. Аз лагнах целия сървър. Преди съм не ми лаги телефон, не знам, що се пушна да лаги. Ето, видеото е доста дълго, най-вероятно заради това. Не знам, предполагам. За 24 минути е доста, бая гигабайти ще ти вземете или може би, тя знам. Аз даже знам колко имам. Аз никога нямам. Винаги не ми стигат. Пък в момента с телефона ми е 256. Но най-вероятно вече са около 5. Не знам. То телефона ми е на 2 години, by the way. Може би като ще вземем нов ще е или iPhone или някой друг Redmi, защото Redmi са много здрави. То в момента е Redmi и не се чупи. By the way. Аз вярвам, че успея, хора, един ден 100 Pro, един ден от детето, което някакво лапи там 12-13 годишно. Дете си цъкала тук Майнкрафт, си играл правил някакви тъпи класаци. Един ден, хора,
аз ще стана страшно известна. То на мен не ми е главно това целта, но имам друга цел, някой друг път ще я кажа. Но да, като цяло, добре, аре, казваме се. Целта ми е да правя хората да щастливи с моите видеа. И аз да си се кефя, защото аз много се кефя. Така че, може би, доста хейт ще има. В момента няма много. След време ще има доста хейт. Нека стана малко по-известна, защото в момента имам 5 абоната, 4 лица, колко не знам. В момента вярвам, че аз ще успея един ден. Според мен ще успея, гайс. Ще видите ви, ще видите. Почакайте още няколко години. Ще чакате. Мъничко. Джумбарджак. Какво е това Джумбарджак? Какво е това Джумбарджак? Супер абонати. Само тарикати. Ако любимия ви певец е Денис Тевфиков, вие сте номер 1. Моето е. Денис Тевфиков, той е най-добре. Какво да си говорим, най-добре. Все пак ще ми жалмани, да. Значи не трябва да го държам този. Само, че ми излиза. Окей. Да. Ти почна пак да се съчупи. Вече готова ли? Готова, много бързо става готова. Аз още не мога да разбера какво трябва да направя. Прибирам с Мазерати, не съм семейство на истократи, живот с трудност и обрати. Пътя за тебе е в карати. Майка, това си е чисто самоубийство, хора, погледнете. За малко. За мъничко. Как стана 21, бе? What? Не беше ли 7? Моля, искам просто, после ще го видя на видеото. То пише Generate. Трябва да създам кабелство. Interesting. Страшно interesting. Не мисля, че толкова ми стига, но какво ще речи да Generate на кабелство? На нещо такова, примерно. Не. Трябва ми някакъв камък. Хора, значи ще направим така. Следващото видео ще разбере какво означава Generate Cobblestone, нали ще се върна отново. Чакайте час 2, много скоро искам само да се скача. Така, очаквайте хора, час 2, много скоро, не знам точно кога, но ще бъде скоро. Това е гледката като чао. Чао от мен. Аре, бай. До следващия път, а за сега бай.